да дойдете на кафе. Тук е хубавата робите, да ти избират тя така как. Tamo le? Tamo le uova da roba? Nemoj da ne. Да, да. Варе Ковер, Балдовци! Иво. Mama, da vidimo preventivo za liga, ja ne teatr. Sve doma, tebi te sve. Evo, prosto. Ajde. Що? Олі? Напей, имате добро. Люблю пиперо. Пиперо до това. Iđe odgovor da kasno već željak tenis, futbol već. Здраво, здраво. Bravo. Не. Заедно казал съм. Я съм много представител. Kako ide? Супер, вие како? Dobro. Bravo. Нашто? Ove zdravlju, Валерий, отвори очи убаво на патлиджан. Погледни, брат. Оранжерийска роба без джоглен поглед. Погледни цена, брат. Само за Делчево. Само за Делчево и това един сад ти трябва тази цена. После 100 капа. Dobro. Я модър кой ги прави айбари имаме. Ja sam najbar. Изволите, не ходите се. Тук е най-обата кръставица, да знаеш, оранжерийска роба. Я таблата гледа, не ходите се. Те седмица да дам ли? Ама квалитет, брат, къде за дирубка? Това не са баужини, брат, това не е струмишка баужина. Това е квалитетна роба. Bravo za vas. Bravo.
Ajde kompir, zdravoški. Zdravoš kompir. Красат брокула, краставица.